върви тя. Това не е страшно. Ще пуса вентилатора. Там му малко спръшка. Сяка че ли е добре да е, ама рипа много трябва, има сила. Та капна. Ко стана, измори ли се? Измориш ми. Като изорът сега, май няма да има каране тук. Кой си, ама? Айде да те прибираме, а? Сега ако имам батерия, ако е добра сместа, ще палим. Айде! Да минем на пати и кълта. Как трябва. Високите са супер, ама ниските не ми харесват. Високите, нещо ще го настроя. Трябва да разбера на коя страна на повъртълния. Бахни едната майка! Право друг мотор, човек. Айде вътре легло. Бързо. Каталяса.